Здравейте на всички, аз се казвам Адриан, това е каналът Адриан Плей и продължаваме с втората мисия от поредицата Call of Duty 2 Modern Warfare Remastered, се забравям да кажа. Remastered. Отиваме и се пренасяме в зимна обстановка. So how do I look? Like one of the bad guys. Където ще ни спукат от бой. Една от най-красивите мисии на тази игра мога да така да я нарека. Лично аз много я харесвам. Почваме без видеото да ни засича, което е прекрасно. Task Force 141. Imagine they're just about freezing right now. Този път сме други хора. Други хора, ще се видим. О, почваме! Идеално. И сега ще я сравним с старата версия. Вие ще кажете къде ви по-харесва като графика. Може би старата ще бием на тази карта. Ден 2. Gary Road, Standards and Task Force 140 на Тиан, нещо си. Значи този път сме друг човек. И тук се придвижваме по по-специфичен начин спрямо старата версия. Тук трябва да натискаме едва. Ще видим подобренията на втората мисия какви са. Добре. Ай по-бързо се катери, че и ние да почвам да се катерим. Само да не паднем, че е много високо. Ледът е добър. Следвай ме. Ще те последваме, надявам се да не се пребием, понеже е много височко. Оп! Добре. Да, тук е по-детайлно. И качването дори. Отново натискаме двата бутона на мишката, иначе ще се откачи и ще паднем. Задържате ляв, задържате десен. Десен, ляв. И сега тук нашия ще падне, ще го удари самолет. Да. Ще се да падне и ние ще след малко ще паднем и ние. На старата версия ледът се цепеше. Тук няма такова нещо, което там беше по-красиво. Ще видите сами като запиша, като пусна втората серия на старата версия. Пожелаваме късмет. О, май умра. Къде си бе? А, жив е, добре. Ние сме. Оп! Дръсе! Идвам! И тук ще ни спаси по епичен начин. Нека видим тук как ще ни спаси. Почти по същия начин ни спасява каквото по оня тип на играта. Виждате ли как ни са пукали, да? Сякаш даже е изостанала като графика от по-старата версия от 2009 година, а тази е 2020. Който е малко тъп. Но ще видим, няма да седим. Катерим се и започваме същинската мисия. Иска да включа сензора, няма с проблеми. Имаме сензор. Утрепахме ги. Много лесно. Тук трябва много да се пазим. Ето един много красив руски изтребител. Су, ма кое Су е? И вижте, тук... Да, каза да съм внимателен, понеже нямат заглушител. Нека кликнем да не прецакаме мисията. Всичко е точно. Малко е студено. Оба няма да чакам бе, какво е 1, 2, 3. Бей, ей. Мога и сам да си ги убия. 1, 2, 3.
той е снайперист, аз ще върша мръсната работа. Сега ще каже, ай по-бързо, не ми се чака. Видяма, че бягам и той рече да побяга малко. И не мога да разбера това като е ремастър, защо не се е ремастър, като стреляме по мъртви трупове, да фърчи кръв от тях. А не да минава през тях и да не се пръска нито нищо. Това беше ново. Сложихме си маска. Казваме да бъда призрак. Убихме го. Мисля да ги избием всички. Няма да оставяме нито един жив. Добре. Утрепахме ги, нали? Няма жива душа. Падна от стола. Нещо трябва да свърша на 100 и няколко метра. Нека първо изчиста базите. Убихме ли ги? Да. Нека изчистим навсякъде всичко обстойно. Идва някакъв камион. Тръгвам безпокойно, не ми давай зъл. Добре. Мога ми помага за такива, които са на високи места. Нищо не се вижда тук. Уу, четирима! Трябва да убия... Убихме четирима без никакъв проблем. Просто професионалисти. Ние се занимаваме с глупости. Придвижваме се бавно към целта. Абсолютно нищо не се вижда. Нищо не виждам. Но всичко е точно. Разбиваме ги. Никаква видимост. Нямаме абсолютно никаква видимост. Оставяме бомбата. Мисля, че мястото е променено на залагането на тази бомба. А къде трябва да отидем? Къде трябва да отидем, бе? Добре. Отчетяме новата мисия. Мисля, че ще се загубим. Ето ги красивите изтребители. Това е някаква база. Минус двама. Предполагам ги, убихме. А, не! Къде са, бе? Убихме. Убихме ли? Майни... А, успокоиха се нещата, добре. Щяха да извикат подкрепление. Щяхме да изгледнем мисията. Но се справихме без проблем. Този път мисля да ползваме пистолета, ето го и нашия. Някои неща, как да го кажа, са направени, други не са. Можеха да направят абсолютно всеки един проблем. Да го обноват. Айде, довиждане, няма да чакам да се биш. Качваме се горе. Има ли още някой за убиване? Не, няма абсолютно никой. Да, по-детално е. Взимаме модула. И сега ни очаква голяма изненада. Обградиха ни. Убиха наше. Капитан МакТавис, вас екстиктит. Мислех, че трябва да фърля граната да ги отрепа. Искат да си дигнем ръцете. Имате 10 секунди да се махне.
Давай, бързо, вади автомата. Сега трябва да ги отрепим. Окей. Когато двама човека убият цял отряд, трябва ми вече ново оръжие, а не глупавия пистолет. Ай-яй-яй-яй. Следвам та. Бързо. И сега почваме як екшън. Затова харесвам най-много тази серия. Видна обстановка. Изведнъж виждате, бурята свърши. Виждаме абсолютно всичко. Изтребителите гърмат. Мърдам, мърдам. Ай-яй-яй, граната. Замръзваме май. Добре, убихме ги. 80 метра до другата цел. Бързо, че стават прекалено много. Няма да можем да ги удържим. Напрежението е голямо. И сега ще си вземем ето това нещо, което убихме току-що. Сега трябва да ги пръснем. А! Тук е променено! Няма ги! Вече трябваше да се движим с тези машинки, бе. Или аз се бъркам, ще видя от старата версия. Не съм сигурен какво се случва. Ни следа, ни вест от тия машини. А, ето ги. Не знаех, че могат да ни премазват. Добре. Моя грешка. Отстъпват двамата, не можахме да ги доубим. Ай! Искам този! Защо трябва да взема зеления? Добре, взимаме сноумобила. И! 2000 метра! От тук почва як екшън. Една много готина серия. О, яй-яй-яй-яй! Не можах да оцеля един. Уй, ще се прибим! Няма да го бъде без да се прибим. Мале, пътя! От! Оцеляваме ги най-добре. Пръснахме ги от бой. Много яка работа. Убиваме ги, нали? Жестоко ги пръскаме. Една уникална мисия. Само трябва да побързаме. Да ги ни убият. 1400 метра. А, това е моя! Добре. Повалихме ги. Ох, щяха да ме убият. Тук се получи малък фал. Няколко метра. Не се ударихме. Завъртяхме се обаче рязко. Трябва да настигнем моя. Какво? Без да исках се блъснах моя. И се прибихме взаимно. Лошо. Много лошо. Още двама. Няма нищо, так му да е по-епично. Това моя ли е? Явно да. Браво секс. Нещо вика моя. Усилвам спида. Усилвам спида. Ще се пребия. Просто ще се пребием. Тука скоростта е много по-голяма. И тука разклона е по-голям. А, успяхме. Успяхме. И какво ще стане тук? Да, тук ни спасява самолет, а на първата нямаше такова нещо. Пи, много добре направено. Много добре. Започваме следващата мисия. Което значи, че ще приключим с този епизод.
Та, надявам се, пичове, мисията да ви е харесала. Абонирайте се, харесвайте, споделите, коментирайте и до следващия епизод. Чао, чао!